Здравейте! В това видео ще ви покажа как се правят глобални настройки на помещението. За целта е необходимо да отидете на точка 4, вътрешен дизайн, да изберете кухни, след което горе в дясно избирате глобални настройки. Появява ви се меню, което сега ще попълним. Точка 1 е основи на артикули. Това означава корпуса на вашата кухня. Избирате си височината на краката и групата материали, дали да е дървесен декора или да е един цвят. Аз искам моето да е с дървесен цвят и си избирам ето този цвят. Маркирам си го и продължаваме към точка 2 врати. Тук може да изберете дали да има настърчане на вратата отдолу или нагоре. Избора на панти, хедих или блум. Аз искам да са блум. И оттам започваме да попълваме. Врата, долен ред. Избираме материала да бъде PDC, MDF, преламиниран или фурнир. Аз искам моето да бъде MDF. Избирате си дали да бъде гланц или мат. Аз избирам да бъде мат. Избирате си номер по RAL или NSC. Например, този цвят. Продължаваме надолу. И търсим отново цвета, който желаем. Както казахме, MDF, мат. И си избираме отново цвета. MDF за врата горе наред. Ако искате, може да бъдат и друг цвят. Избирате си го просто от менюто. Избирам пак цвета и продължаваме към чекмедже 1. Отново избираме обков, след което материал, дали да бъде мат или гланц и съответният цвят. Продължаваме с чекмедже номер 2, обков, материал, повърхността тип и цвят. Оттам отиваме на чекмедже номер 3, променяме обкова, материала, гланц, отиваме на мат, променяме цвета и отиваме на чекмедже номер 4. Променяме пак обкова, материала, от гланц на мат и цвета. Продължаваме с отворените етажерки, променяме и тях с какъвто цвят желаем. И завършваме с гръб. Гърба искам пак да е MDF, пак да бъде мат и цвета. Завършваме с аспирацията. Според това дали имате аспиратора като модел, избирате дали да има отвор и къде да бъде той, на лява или дясна страница, какъв да бъде диаметъра му 130 мм. Прилагане на настройки натискате и сме готови с глобалните настройки на вашия проект.